Шведски самолети от днес се включват в борбата с огъня в община Струмяни, макар че пожарът изглеждаше почти локализиран, силни пориви на вятъра го разпалиха отново. В опит да бъдат ограничени пламъците в Малашевската планина, булдозер ще прави просеки. Антон Чавдаров сега с още информация за всичко, което се случва на терен. Слушаме те, Антоне. Часове на надеждата в Малешевска планина, защото в момента върви решителна битка на огнеборци, военни и горски служители с огнената стихия. Да, с 50-тонен булдозер са направени огромни просеки, на които вече са ситуирани противопожарните автомобили, които чакат огъня да достигне до мястото. От другата страна на огнената стихия, военен хеликоптер изсипва вода с опит да намали височината на пламъците, така че те, когато достигнат до противопожарните автомобили, да бъдат по-лесно овладяеми. Преди минути тук се включи и вторият военен хеликоптер, така че с два военни хеликоптера ще се гаси днес. Шведските самолети днес пристигат в България, но практически в самото гасене ще се включат в рамките на утрешния ден. А вече стана ясно, че едновременно самолетите и българските хеликоптери е рисковано да гасят. Затова днес тук са хеликоптерите, а утре идват и шведските самолети. Но нека видим още. Кърпалево е по-застрашената част, защото вятъра променя посоката на северо-запад, посока Симитли, и тогава вече обръщането на вятъра помага пожара да се пренесе по-бързо към село Кърпелево. Днес се надявам да бъдем кардинални в действията си и най-сетне този пожар да бъде поне потушен и да не бушува в този си вид, както е в предните два дни. Просеките са под населените места, т.е. важно е да запазим Цапарево и Кърпелево. Под тези населени места се правят просеки. В момента организираме събирането и извозването на доброволци, които са от доброволните формирования, членове на Асоциацията на доброволците и една част спонтанни доброволци. Подготвили сме, имам всичките необходими дрехи, маски, каски и подобни екипировки.